Те и випа го написах. Той вън, че казвам, толкова го избозавях. Имаш ли светло, сива вълна ли беше, че сега ще кажа? Сив килим, значи сива вълна. Ти стълбите си ги скилнал. После ще се кача да сложа джамо и... Вото човек нямам никаква идея, в смисъл, пробвах те да и хорите и насам, обаче... Да си като... Не знам. Ама VIP, разбира се, VIP. Крафтинг тейбъл... Да, ма само сив, в смисъл такъв тъмно сиво, нали, виждаш там. Ей така, братле. Чай ще се кача да пробвам да такова басейнчето. Доволен ли си? Що ме питаш дали съм доволен? Той е тъй... Я? Са и той въйте. С кое В, бе? Абе, те става много га... Да, напред. Мадама тука... Виж, той причина ито. Тебе той въ... Оф, не знам, преди който искаш, значи той, аз се качам за басейна. Чакай! Стресна ма, бе. Не да ви за какво да получим, какво да пееме. Той няма да е много басейн, ма. Той не мога да го дигна повече заради тавана. Да, те е добри. Друго, какво трябваше да правя? Имаш ли кофи? Добре. И аз мислех да правя той пъма. Имаш ли кофи, викам? Не бе. Не, стои като комбал. Такова, имаш ли кофи? Що ви брат, кой кофе няма имам пръст? Не, неща ти пръста. Що? Тук има 2-3 кофи. Въпросът е къде е третата. Ето е ние. Вип, брада. О, майко, офанзива. Батуче. Къде? Ами ти не слушаш King Size, нали ние? Не, пред секюритито.
Лукс. Ей, не са тъй. Те ли са тът трябваш да и не са. Аз започва войната. МС, не мислим. Те пак като стата. Гайда да начек в играта. Ето си. Ай, приеми, бе. На върхата пак с нас не се е бави. Копа, ще те забия. То там има вода. Тапаци е странни. Мама да в устата МС педали гадни. Тръжданието с мата мечтата ще бъде една. Няма да се спра. От вашата пани. Върхът е тапаци, аз ще стигна до върха. До върха на планината, ти си един от двата свята. Искаш копе ли минати? Тогава Ямбол с грим напред застава свръх тежка армия се появява, не за кинтия, за слава се борим и твоята лирика назад остава, бързо устарява. Пас до пас, копе ли пази се от нас. Копе ли пазете се, Ямбол ще ви помети. Ямболе! Ти си най-добрия, говорим се като торпедо, говедо ще те разбие. Да го духате всички. Да, мисля, говоря един цел. После трябва да ми направиш решетки, защото аз не съм наясно как се правят. Виж басейнчето е. В смисъл, то няма как го направя дълбоко. Ма толкова стига, колко да се киснеш. Джакузи, а не басейнче. Кой както иска да се го разбира. Значи, едните ще се представят, че е басейн, другите, че е жакузи и готово. Джакузи. Трябва да направя един крафтинг тейбъл и тука. Зарен Букук, Петъл Бери от тук. Хип-хоп, ти си фолк, изпълнител луд. На наша територия. За хип-хопа. Моля ли, копе ли. Кой е? Кухня ще правиш ли? Какво да ли ще правя? Кухня, да, ще правя. То трябва на този етаж. На първия иди, да. Ма пак трябва да ходя за дърво. Водата е била до газа ми, аз ходя на майната си.